Его Филипченк, бата е на полуфинал. Тихо са. Мичислав. Слави. Не мога да го преценя колко е това. Емка ти с колко на коленки го мина този? Ако го знам, има... Секам го паднах отгоре. Tell me more. Абе, сега с тези двата клина много леква. Нямаше, аз така точно катерех и фанахте, аз страничи не мога да стигна клин, не мога. А и освен това погледни, когато беше този клин вляво. Са там заклещим ли? То почва... Ванка, моля ли те? И ако там се злюпиш, първо, че въжето прави през всички ръбове. Не знам, аз се включих част от винкела. Не можах по-рано да се включи. Бах ти бора, на 5-я метър соли къв брутален скок на страни. Има примка се включи. Да, на жълтия, нали? И преди, там има един като слопър такъв. Да. И като отидеш от там, или там една дясно, и от този слопър, метнат един... Там преваза добър ли е? Да направиш това движение вдясно. То долара на снег, дай къде беше? Тук долу ли? Където беше? Където са на краката, там ли беше? Да, то го направи бола. То с дългото движение. То ме измъчи. Страшна клизма. Петам. Там заклещване не е намерил. Не горе има ни колена брутални. Ти ползва ли ги? По-да да, пасари направиш колена горе. Много грациозно се катери. Хубаво. Цъкът, цък, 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 цък. Всеки си има стил. Сега ще му викна. Менчо! Много грациозно се катери. Ти катери ли си обойко, Томаш? Това съм го един път. Стори ми се много трудно. Повече не съм трудно. Това е екстремна трудност. Защото е много красиво. Много красиво движение. Скалата е много красива. Много яка линия. Екстремна трудност е. 8А плюс. Или 8А. Виждаш ли се отпечатката на змията? Аз 8А му дал. Ти си даунгрейдър. 8А. Като мен. Почва. За въртулката. Да, наистина между другото змията. Цак, цак, цак. Къде е змията? Гледай, още отдолу почва и той точно на змията е сложил в момента. Да. Сега той е сложил гума върху коляното си и натиска с гума на върха на стъпалата, а лявата, тази дясната гума, правя лайв коментар Добре. и я хвърли в дърветата май. На коленка ли метна? Не знам. В момента възстановява силата в пръст. Реално... По цепката може би имаше нещо, горе. След... От тази до следващата примка е пасажа. По мен тя беше... Ти заклещи ли? Използва ли тази заклещванка? Ще ми свърши паметта на телефона. Паузира? Паузира? Ама Ама няма да ънкът. Много добро за катерене, много на кефи е такова време. Ще пробваш ли в дясно? Погрешен завой? Да. Болър, да? Само така му става пред движението. Първите две примки се качиш. А това ако го кача в YouTube? Можеш. Трябва ли ми неговите права? Можеш, да. Аз ставам и да стоним това лява, Let's go, dude. И ето само едно коленце. Так. Коленар. Big time.
То е много голям джоб. И по принцип нагоре не се пана, той бил пал няколко пъти отгоре. Изглежда тук леко се притесни, но сега опитва да успокои. Да не ме чува, май не ме чува, какво говоря. Тихо, тихо. Страшен, страшен. Това веригата ли е? Не, има надясно, това е една телефона. И те се изправя, хванала ръбче до надясно, така едно джобче. Направи добре. И нагоре джобове сега. Добре бе! То клин там е издишан. Предпоследно. Веригата. За Ultimate Experience. Той не чува през цялото време. Тук много се чува. А. What an experience in front of 1,000,000 and backland. Nikolai Petkov. Awesome. Продължи с коментара. Thank you, man. Thank you. Невероятно. Колега. Не мога да е.